Днем ли ви, господ? Какво има още? Ако го фатите, господине, я спръкувам. Ето, казвам. А до тогава ти самият наблюдавай, а не с очите на жена си. Колко са на брой не е установен. Идвам при вас за десетина минути. Но алло! Алло! Още ли си тук? Ми некој да чекам, господин. Казах да се запише донесението на тоя тук. Мислихме, че не е спешно, господин началник. Нам ни треба цял век да възобновим славата на царство, а вам никога не ви се бърза. Дайте му пропуск, за да може вечерта да се прибере в село. Веднага ще се върнеш там и ще гледаш какво се случва. Ке ми убият, господине, не смеем назад. Що ми искаш пари? Трябва и да ги заслужиш. Дайте му и пистолет. Влизай! Какво се влашиш, куче си? Преди няколко месеци оформен е Централен комитет на Комунистическата партия на Македония. Идването на тази групировка трябва да се тълкува като знак, че те преминават в офанзива. Разбира се, не военна, а политическа. Малко лимон? Благодаря. Аз предпочитам ром. Бих искал да чуя вашето мнение. Какво мислите вие, Белчев, като войн? Трябва на всяка цена да се увеличат мерките на военната бдителност. Впрочем, за мен докладът от границата е едно, а информацията, че са ги забелязали тук, край града, друго. Аз вече казах, че моите сведения трябва да се приемат под известна резерва. Ако имаха някаква причина, някаква определена причина, те биха се появили тук. Може би в това се състои и смисъла на тяхната акция, да бъдат тук, в непосредствена близина на града. Трябва да вникнем в тяхните намерения. Не ги видял той, ами жена му. А пък въпрос е дали и на жена му не е казал някой друг. Така изведнъж се създава легенда. Трябва да бъдем предпазливи към народната митология. Господин началник, дали в селото Лавци е извършена вече депортация? Лавци? Мисля, че още не. Започнахме от най-далечните села. Най-близките до града оставихме накрая. Смятам, че няма да избягат. Призная, че е интелигентно замислено. Избраха Лавци пред носа ни, за да бъде ефекта по-голям. Добре казахте вие, господин началник. Митология. Те разчитат на митологията и сами я създават. И сега народа разказва легенди за тях. А представете си, какво би станало след тази акция. Жени, деца и старци, спасени от българското насилие. Господин майор, щом падне мрак, най-строга тайна ще извършите блокада на селото Лавци. Ще вземете с вас всички войскови сили, с които разполагаме тук. Нито един войник по-малко. Господин началник, предлагам и вие да вдигнете вашите части. Ако позволите, господин полковник. Да. Ще вдигнем цялата войска на основание неопределени информации. Вашия човек ви известил точно, господин началник. Те са в селото. В тях е и Даскала. Утре, когато го сграбчим, Даскала, ще затрием тяхната легенда. До колко часа ще може да извършите блокадата? До 10 часа. Тръгнете в тайна, щом се стъмни добре прикрити. Затворете обръча и чакайте.
Ако се опита да го пробијат, одбластете ги назад в селото. Не навлизите през нощта. Сутринта ще стягаме. Ако стане така, аз лично ще го превзема в нататъчка постъпка. Моля, както искате, това не е вече работа на войската. Благодаря ви, господа. Шишманов. Заповядайте, господин полковник. Шишманов, обадете се веднага на майор Белчев и тръгнете с него. На него и на полицейски началник предстои тази нощ важна задача. Разбирам. За всичко това, което смятате, че би могло да ме интересува, вие специално ще ме осведомявате. Разбирам, господин полковник. Акцията е твърде рискована и може да излезе неуспешно. Но те настояваха и аз не можах да им се противопоставя. Все пак никаква писмена заповед не искам да подпишам. Разбирам, господин полковник. Облажавам ви, Шишманов. Вие всичко разбирате. Шишманов, кажете ми веднъж тъй, както искам аз. Разбирам, господин генерал. Тази акция е мой замисъл, но аз ще я провъзглася за своя, ако излезе сполучливо. Анархията е майка на реда. Не разбирам, господин полковник. Най-после и вие нещо да не разбирате. Това е написано до някоя си госпожица. София. С адрес на булевар Дон Дуков. Ебати ордена за храброст, ебати всички правителства, ебати всичко на света. Това са стихове на един познат поет. След това вие продължавате със своя коментар. Уверявам ви, мила моя Жозефина, че и тук, и там при нас, в Варна или Търнава, Пловдив или София, навреде безредия и хаос, алчно владение на белгъзести мъдреци под министерски цилиндри, аз зная само едно. Анархията е майка на реда. Бях пиян. Шишманов, вие сте непоправим. Трябва да сванете, че в България, която заедно с голямия райх се бори за новия порядък, майка на реда е работата, редът и мирът. Разбирам, господин полковник. От голямо значение е да разберете това. А сега вървете и осведомявайте ми за всичко. Некой минува под кукева, слушаш ли? Тръгнай се от прозорецот, што бараш тука? Благодаря му на Господа, што уште не дошел редот на тебе. Барем на децата да се сожалиш. Молчи, оди. Сега е друг господар на нашите животи, а не ние. Айде, луѓе, потивко. Що чекаш? Що чекам? Бабата, ке тръгнеш ли мори еднъж? Хайдете, луѓе, долго се собираме, хайде. Сова си е соти со неговата домагата. Еве ги доаѓаат.
А по-добро да не се со нас. Ке умрат по път. А не се умира така, ако човек това сам не го сака. Айдете угоре. Тивко, Тивко. Добро вечер. Добра вечер. Слава вечер. Прашуваат за Даскала, другар Йоси. Некои се сумнева дека е тука. Велат дека нема да појдат без него. Ке дојде кога ќе се собере? Кога го нема уште? Сите се освен они од долно мало. Отиди до них нека побрза. Ветерот ќе се загнисти во нашите огништа. Еве, например, кажете ми, што сум сторил јас па морам да бегам? Си сторил, ваша милост, си сторил. Царот си го псуе. На царицата подфастан си и циркал. На жена си, дете си направил. Мокни, Сри. Не мешай се со секој. Не ни е местото овде да си одиме. Ние сме домакини. Ке видиме домаќини кога ќе не сграпчат и напикаат по логори. Може би тргнале да не фатат. Стрико Јосифе, го видели Кајзер, Стрико Джо? Илинка, што преиш овде на двор? Никого нема во село. Кајзер ми се лутил, ти не отидов со него план. Не можам да остава мајка со мене. Ај, никого нема во село, ти реко. Ако го видиш, Стрико, дај му ја мојава слика и кажи му дека мислам на него. Добро, ке му ја испратам, кога ке можам, ајде. Ајде до мене. Дајмо, Кајзер, инако нема мир од мене. Не, свири и расти. Уште го нема Јосиф. Не оди точно. Кога ќе отчука три пати, а покажува 10 и 15, тогаш е 10. Со што го сторивте тоа и јас крваво го спечалив. Ето го, господин началник. Не менајте тој, господине, јас сам ја дојдов. Молчи и одговарај когато те питат. Зошто ме тепа, господине, јас сум ваш. Имам и ваш пиштол. Остави го. И треба да те набие. 14 наши хора загинаха зарад твоето донесение. Па гледате дека тоа е вистина, шумкарите беа во селото се. И беа ли онзи в караулното помештение? Го видов, Банде Кајзер, тој е од нашето село. Има ли някој од неговите в селото? Нема никого, родителите му се умрени. Кажи, не се страхувај. Вие... Не вие туку тие, ние! Да оставим шегата на страна. Познаваш ли ја? Илинка, види, а јас мислев дека е уште дете.
Убава девојка је, господине, штета је да се убије. Што сам сторио? Зошто ме затворате? Чуј ме добре, Диме Пафтар. Така се казваш, нали? Така је, господине. Димитрије Пафтар. Тук струпахме силна војска по твоје донесеније. Ако не намерим никого, ще хвркне главата ти. Ке најдете, господине, ви се колнам ке најдете. Очиве да ми истрашат ако не најдете, само барајте. Нокиска ја свидал. Кого си видял? Неке ми првуате на свидал. Не проточвај, казвај кого. Имаше турканица ни селото. Потоа имаше покотници, тоа бевте вие. И потоа излезе месечината и јасна месечина, кој идох токму него. Даскал. Пишува. Стави го малио да спи. Собрани се речи си сите. Би можеле да одиме? Еве, јас немам што ми надо. Од кон Битола беа исфрлени две раки. Тоа би можело да има некоја особа. Не знам, инаку би исфрлуван се која ноги. Како е со стражите во селу? Еве, завршу. Само ти заврши на миру. Сега ќе тргнем. Ова е твое. Што му даде? Јосифе, од градот никој не се јави. Прекината е врската со комитетот. Ќе причекаш додека овде не се смири. Потоа ќе појдиш град. Писмо и материјали не носи ги. Прво пронајди ја врската, па потоа некој нека дојде овде по нив. До тогаш добро за солнце. Не грижи се, имам добро за солнце. Каде? Таму горе. Во неволја може и човек внатре. Оваа акција за спасување на народот е од големо значење. Вечерва ги излекуваме сите загрозени. Од Драгош, Грешница, Канино, Породин, Белушино, Бистрица, Брусник и Лавци. Осум села. Мораме да докажеме дека окупаторот не е семоќен, дека не сме уништени како што шири пропаганда. Ова ќе има посебен одек, особено овде во Лавци. Тука сме до самиот град. Само да успее. Внимавајте горе на ридот, кај бункерите. Ке успееме, мораме да успееме. Кајзер, повлечи ги стражите и појди со Илју и Пецово пред одница. Патот како што се договори. Јас ќе оповедам народот за 10 минути. Ке не причекате горе кај брегот, кај стара стража. Разбирам, другар команданте. Здраво, другар Копац. Здраво, Кајзер. Со среќа нека ви. Здраво, другар Джо. И јас доаѓам кај стара стража, ке се видиме горе. До гледање на сите. Оди штош. Оди ме, паца. Ти благодарам за се. И јас ти благодарам. За се што стори. А само велата, мамо, ке ми разкажуваш ли? Уште не спиеш, мили. Ќе ти разкажувам, сине. Ќе ти разкажувам. Приближен, па... Мир. Нема ни да писне. Сите ги суредиме на спиење. Трмни го, Маша. Има ке скисне. Сите ги суредиме на спиење. Трмни го, Маша. Има ке скимаме друга задача. Барам да не е месечина.
Стой! Стой, ще пукам! Сестра! Кой си? Селаме, тука ще! Имам пропусница. Ела насам. Тоа е од началникот на полицијата. Што пишува? Прочитај ми. Свободен си да минеш. Прибери се вкъщи. Не му е времето да сновеш по сокаците. А овде се е мирно. Мирно. Пълнолуние. При нас, България, женат сега. И кај нас во Македонија, кога нема војна. Злато се сипи под црпа. А на вечер вино, песна. Отивај си, не бива да се застојаваш тук. Отивај си! Не е позволено да приказваме. Диме Павтарот ли е тоа? Шпион, мајката негова рамиска. Било градо да подкажу. Кога ќе дојдат утре, ќе можат да фатят пеперуки. Одиме, другари. Тивко! Ајдете, другари, поаѓам. Внимавајте да не се прекинува врската кога ќе тргне. Ајде, станувајте. Поврн. Ноќ веќе низеде. Молтни, нејќам да раѓам под нивна чизма, ти реков. Јас го спасувам детето. Волче, дувло ќе го родиш. Исус пред да воскресне за секогаш се родил во дувло. Ќе родиш ти меч како ти ја пернам една по муцката, знаеш? Сакаш да ти избричам под грло, ваша милост? Петелот, петелот избричи му. Донеси ја ти твојата кокошка да ја избричам. Лоче е мајстор за се. Миро, луѓе, немојте да си ги вадим очите еден на друг. Одиме заедно напад. А каде ти е даскалот, Митре? Зошто не дојде да го видиме? Овде сум, другарки. Добро вечер, другари. Имаш мало дете што носиш колето? Немаме, другар, даскале. Току таа е таква. Не го опушта она што е незин. Три сум изгледала, срцето ми е во колепкава. Ослободете се од се што не е нужно. Даскале. Кајзер појде со предводницата, вела го виделе Пафтара, се враќа од градот. Кога? Пред малку. Требаше поинаку, не ли ти рекол дека треба да се убие? Добро, да не креваме паника сега. Пригответе се. Поаѓа ме веднаш. Поаѓа ме, другари. Тивко. Господи Боже. Најпосле темница. Застани. Како да има некого. Предајте се, шумкари! Заобиколени сте! Ете долу. Нека се повлечат по тупа. Јас ќе држам позиција. Не одам никаде. Остануваме заедно. Бегајте! Ви наредувам! Господи, спаси! Господи, спаси! Ке ме сотре. Семето джандерско да им се сотре.
Даскале, што ќе правиме? Даскале заседа. Горе се насекаде. Кајзер држи позиција. Луѓе, слушајте ме. Ќе се пробиеме на другиот крај целото. Подола, луѓе. Одиме подола. Пред во предодница. Ако не летате на нещо, само ја решите. Айде. Знаев јас дека ти ќе оставиш. Доста, човече! Ова е војна! Гониме по земјава. Јас го печалам лебот како што умеам, а ти не мешај се. Молчи. Еве го, оселво е. Не пукај, не убивај. Пални се, кукумјако! Сега не може никаде! Наше! Чи ваш? Точно.
сега си сам, обиди се да се извлечеш, ке успееш. Немам јас къде да се извлеку. Одговорен си пред војската. Ти си командант на зона. Нашата војска е овде, Јосиф. Револуцијата ке успее се додека верува народот во неа. Што можеш овде да се сега? Не знам, ке се бори. Мртов. И мртов. Железо би да буцува. Плачи гробови за цега остава. И момчета за този един. А и той се самоуби. И къде е сега онзи наш чалник? Аз същото ще повторя и пред него. Със своята сифилистична комбинация той уби 14 наши хора. Там на улци са ги разтръгнали. Видяхте? Искам да ви напомня, че тази акция се предприе на основание получените от вас сведения. Да вървим. Всичко добре да подготвим. Обиска трябва да бъде систематичен до край. Намерете ми оня... Павтар, господин началник. Да, Павтар. Доколкото и той не е в планина. Военната команда и началството на полицията обяви... Военните и полицейските сили ще извършат обиск в селото. Всички обиска се задължават строго да се придържат към своята задача и да не нарушават границите на закона. Повикват се гражданите да съобщат веднага за какъвто и да е случай на насилие. Очаква се, че гражданите ще проявят високо съзнание. Всеки един, който се противопостави на закона, по какъвто и да е начин, ще бъде осъден по къса постъпка. Летях! Трасете навсякъде! Не трасете боровете! Витам хамара! В името на закона, отваряй! Идете горе! Предайте! Ние нищо не знаем, господине. Ние не люди, смисъл, никога не се мешаме. Ние спиеме, Нокис. Когато тръгнеше ли спяхте? Не, господине, никой не спиеше. Но ние нищо не знаеме. Нито кой, нито защо пукаше. Така казвате всички. Цяла Македония, а пък най-ще глави хвърчат. Раждате врагове на царството. Ние няма да търпим такива исторически противоречия. Яс прикал, пазанин такъв. Наредиха ни да направим обиск. Само това и нищо повече. Те верно, разбирам. Има ли някой тук? Няма никого. След мен. За вкъщи. За вкъщи? Велик. А? Ако. Няма нищо. След мен. Какво означава това УСА? Шифра? Америка, Съединетите държави. Готонесов от печалба. Ние сме война с Америка, а ти се скиташ през океана. Шпионираш! Нати на теб Америка и Съединетите. Хайде при мен. Върви! Защо го води? Той е стар и болен. Военната команда и началството на полицията нареждат всичките мъже на 15 годишна възраст обязателно да се съберат веднага на площада.
За неизпълнение на тази заповед, органите на властта ще осъждат по къса постъпка. Войко ми от Америка го чекам, ваша милост. Смърт, юнак. Хайде! Хайде, върви! Върви! Върви пред мен! На всички останали строго се забранява излизане от къщите и дворовете. При всяко непозволено излизане, ще се тръгне! Стане! Не ми кода вам! Чакай! Жена! Чакай! Пощето! Сакам да бидам стори! Не са жена! Не се доближавай! Ще ви стори! Не може да се мадере топа! Спирате по тази! Ще чакай! Уби ме мене и дете топ! За неизпълнение на тази заповед, органите на властта ще осъждат по мене доди. Мълчи, бе! Наказанието може да бъде само едно. Леле, стопа, не може! Кому му ги оставаш детето свой? Къде ги ходите? Чума, бе, убила! Корено да ви се сотре! Ти, ще почакаш да те застрелят? Военната команда и началството на полицията нареждат. 14. Всичките мъже на 15 годишна възраст обязателно да се съберат веднага. Хайде! За неизпълнение на тази заповед, органите на властта... Мъжете над 15 години. А наказанието може да бъде само един. Някой такъв, някъде да бъде окастр. На всички останали строго се забранява излизане от къщите и дворовете. При всяко непозволено излизане, милиците ще стрелят без тъжение. Повтарям. На всички останали строго се забранява излизане от къщите и дворовете. При всяко непозволено излизане, войниците ще стрелят без предупреждение. Всичките се събраха, господин началник. Има вече. Нека занесат онзи бандит сред селото. Хайде по-скоро. Разбирам! Сега ще започнем психологическият обиск. Ще претърсим душата им, всяко кътче в нея. Дай пусни мен. Заповядайте. Братя селяни, в селото се укрива опасният комунистически злодей Тодор Ангелов, наречен Даскал. Някой от вас го укрив. Зарад такива неотговорни лица страда и ще страда цялото село. Затова аз, вашият началник на областната полиция, повиквам ви неотложно да предадете в наши ръце този бандит. Остават ви 10 минути време. Ако никой не се обади в определения срок, ще изберем 25 души заложници, които веднага ще бъдат застрелени. Яхната кръв ще легне върху съвестта на онези, които не поискаха да се отзоват на този офис. Погледнете онзи, когото войниците носят край вас. Виждате ли, че бяхме прави и не ви лъжахме? Това е мъртвият бандит Фанде Кайзер, който днес бе открит в вашето село. Убит е, защото ни оказваше съпротива и не искаше да се предаде. Напиши това и повтаряй го всяка минута. Сега отписка. Ноќе скимаш, се пукаше луѓе. Ако некој знае, ред ти да каже. Зошто да страда целото село? Ако знаеш, кажи. Не им се минута. Сега отписка. Ноќе скимаш, се пукаше луѓе. Ако некој знае, ред ти да каже. Зошто да страда целото село? Ако знаеш, кажи. Не им се памет на другите. Военната команда и началството на полицията обявяват, доколкото в срок от 10 минути не се открият следите на комунистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани
25 заложници и веднага ще бъдат застреляни. Мина една минута. Началството на полицията обявява, доколкото срок от 10 минути не се открият следите на комунистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът, ще бъдат избрани 25 заложници и веднага ще бъдат застреляни. Изминаха 2 минути. Що кени го животът без нив? Военната команда и началството на полицията обявява, доколкото срок от 10 минути по-добро да не уби. Не се открият следите на мистическия бандит Тодор Ангелов Даскалът. Ей! 25 минути и веднага ще бъде... Казате! Не му сега! Изминаха 3 минути. Къде? Военната команда и началството на... Не можеш, що ме, не ми ли остани тук? Никъде не излегувай! Мамо! Военната команда и началството на полицията обявява, доколкото в срок от 10 минути... Обуздайте ги! Нека ги задържат! Ще бъдат избрани 25 заложници. Как са, момчета? Как са? Пригответе оръжието! Военната команда и началството... Военната команда и началството на полицията обявява, доколкото в срок от 10 минути не се отбиват. Защо не ги спрат вашите войници? Успокойте се, господине. Това са войници, а не касапи. Не стреляйте, войници. Ние не сме касапи, не сме дошли тук да убиваме. Помислете за своите жени и деца. Не стреляйте, войници. Не стреляйте. Йосипе, Даскалът остана сам. Аз ще ви изправя пред военен съд. Как се осмелихте да се намесите? Ние не сме злодеи. Не сме дошли тук да убиваме. Вие сте идиот с тези ваши теории. Дигнахме на крак цялата войска и полиция. И какво направихме? Някой от София ще ни подведе под отговорност за станалото. Аз измивам ръцете си от всичко това. Не можете да ги измиете, господине. Отговорността пада и върху вас. По-добре ще бъде да се успокоите и да потиснете Понтия Пилата в себе си. Може би имате право. Влизай. Спомняш ли си какво се споразумяхме в началото?
За всичко това ще отговаряме, но преди той ще литне главата ти. Ве молам една цигара, господин. Една цигара? Той е великолепен. Дайте му я. Мислам, господине, кога се заедно тога ще се силне. Треба да се разделат. Укротиха ги. Пак владее мир. Сега друга песен да запеем. Останете на нозе, луѓе! Не е време за клечење! Дайте да сега пък на мен. Ще говориш ли? А? Гледай. Това и теб те чака. Курви партизански, искате да ви убия, за да се отървете? Защо не мачите? Ние не знаеме нищо. Ще поживееш още. Почакай малко. Всичко ще из... Напуснал съм, господин началник! Снете. Той е тънък, ще пропее.
Ubite me, gospodine. Jaz ne znam ništa. Jaz nemam što da... Šte kažeš, dušata ti šte istragnem. Skin! Šive, kaj si? Siš, ha? Siš! Молчи. Молчи и псува, господин начелник. Остани, курва, една! Дай, дай! Дорко, бара вода. Остани на местото си и не мрдай. Имай срце човеку. Пушти го детето да го напои конјот. Сира ќе, само да се рани. И тоја няма да му претјава. Да пойдем ми, Пецо. Никой вече няма да дойде. Ќе дойде. Ќе чекаме. Ќе дойде сигурно. Ќе видиш, Ноне. Даскалот никогаш не излагал. Миле, синко, каде е мајка ти? Отиде таа. Нема никого. Јас сум сам. Миле, најди ја мајка ти и татко ти. И речи им да ме ослободат од овде. Не можам да ги најдам. Јас сум сам на светот. Сите се мртви. И ти си мртов под земја. Јас сум жив. Слушаш ли, јас сум жив. Мртов си. Тебе те закопале како што ги закопале баба ми и дедо ми. Јас сум сам. Гледам, не гледам, слушам, не слушам. Шекувај се, Лоче. Баца ми рече да го спасам. Од санда коде натава. Нема воздух. Ке се задуши ако не излезе. А како воздух ќе дише надвор? Што да правам, Лоче? Стани на местото си и не се мотај, докато главата ти ја оселява. А ти, жив човек си или мртов, ваша милост? Какво приказваш ми? Жив си, жив си.
а пак мртов. Ноќе скасонував еден таков војник, мртов. Лежи на студен камен со свеќа над глава. Не може ни да командува, ни да слуша. Мокри! Че куршум, а не ти мрда? Куршум за мене, куршум за тебе, ваша милост. Ха? Братска поделба. Мокри! Велике, како си ми душо? Тоа е гласот на Цане Лоче. Негово мачат, слабе нема да издржи. Ки издржи, сите ки издржиме. И ние, и Даскалот. Слушай, Велике, Даскалот е кај Јосифа, во горната соба, во скривница под сандакот се задушува, нема воздух. Не зборувај ни мене, Лоче. Јас ништо не можам. Можеш, ќерко, престори се дека имаш болки, дека ќе раѓаш. Ке помолиме да те пуштат. Почни, почни, Велике, што чекаш. Времето е скапо. Не можам, Лоче. Детето не знае да лаже. Ма, убиваш човек, Велике. Не убивам јас никого. Јагај, помоташ. Чичко, пушти ме да му ја вратам армониката. На него вече не му треба фисармоника. Тој нема да свири повече. Може, ќе свири, ако ма вратам армониката. Лего дојдете, умрелите не свирят. Свират и зборуват. Во нашата куќа мртви да зборуват. Каде казваш че го водете умрели? Од подземја зборуват, во нашата куќа. А каде е твоята кршта? Не се страхувај, казвај, ще ти дам едно левче. Да го закопаме мртовецот, луѓе. Живи не мачат, да не им го даваме мртовецот. Ама, добро зборува Лоче. Да го закопаме, жени. Зашто станахте? Остапи! Остапи! Назад! Црна земјо, пуста земјо, зошто си се отворила, како ала си зинала, кого ли се спрема земјо, да го Началник! Каде е началникът? Господин началник! Извинете, моля. Защо ме събождаш? Бунт, господин началник! Народа поштръкля навън! Войници и предатели, спрете бунта, раскарайте ги! Господин майор, аз ви моля, превземете командата. Не сме дошли тук, на веселба! Какво е това? Какво става тук? Назад! Спри ги! Обуздайте ги! Назад! А сега ще ме Молам, 70 години јаремо го трпам. Зошто и натаму да трпиме, народе? Обуштајте ги! Бате, изпребиете! За ништо да станете! Уши на опроте, вижте!
Сото ти стоено на ноге. Банат и за теб и за другите. Одам, одам, ваша милост, ќе бием камбаната. Епа, с Богом свету посран, еби се сега сам без мене. Благодарам за милоста. И благодарам
Za peko od što ni go podari. Господин полковник, получихте ли моето известие? Това е ужасно. Успокойте се, ще видим. Мога ли да дам вода на народа? Цял ден са стояли жадно. Разбира се, дайте им. Че нашата тайна полиция отдавна следи вашия адютант. Неговото... Стига, за това при друг случай. Поздравявам ви за успеха, господа. Господин полковник, още в началото аз бях против тази акция. Тогава защо взехте участие? Къде ви са тези затворници? Това са тукашни селяни, господин полковник. Зная. Покажете ми ги. Те са отсреща в караулното помещение. Щада при другите. Кой е онзи Гуливер там? Американеца Йосиф, Джо. Мисля, че той е главният в селото, но нищо не може да се извлече от него. Оставете ме насаме с него. Напуснете двора! Всичките! Излизай всички навън, айде! Отвържете го и не оставете сами. Искрено съжалявам, че моите хора са ви изтезавали. Какво да се прави? Твърде дълго сме били по турско робство. Зная какво чувствувате и ви разбирам, но вярвайте на мен, не ми е лесно. Вие като светски човек трябва да разберете това. Аз съм селанец, господине. Но сте обиколили света, били сте в Америка. Ричард ви Джо. Бех печат бар 10 години в Америка, в Канада. Кога се вратиш, селаните ми го дадоа той прекар. И там станахте комунист. Там останав македонец. Виждате ли, Джо, именно за това исках да поговоря с вас. За този мираж Македония. Мога да разбера такъв унес при някой селянин, който не може да види оттатък своя кръгозор. Но вие сте комунист. Не е нужно да ми признаете това, аз го зная. А комунистите имат по-широки възгледи. Те са космополитични. Що сакате вие от мене, господин? Сега можем човешки да си поприказваме. Гледайте, през миналия век,
когато се оформяха балканските нации и държави, поради редица различни обстоятелства, македонците не създадоха своя държава. Днес е вече късно. Настоящето принадлежи на големите и силни народи. Ние, българите, тук бихме могли да се отнасяме като завоеватели, да ви третираме като роби, но ние не искаме това. Ние ви предлагаме и вие да бъдете българи, да бъдете еднакви с нас, да бъдем повече, да бъдем по-силни. Защо сте тогава против нас? Ние не сме против вас. Ние сме за себе. Много зборувавте. А аз ке бидам краток. Овде никой не ве е повикал, господине. Одете си от оваа земја. Слушайте, Джо. Ние сме дошли тук и ще останем тук вечно. Това е участ и моя, и ваша, и на целият този народ. Дори ако и аз самият бих искал да бъде инак, нищо не ви се променило. Съм само частичка от механизма, който управлява с всички ни. Ето и за тази операция аз съм дължен да дам някому отчет. Нима при това положение не е най-добре да бъдем реални и съвместно да намерим решение. Аз ви давам честна дума, че всичките, разбирате ли, всичките, които ще приемат сътрудничество с нас, ще бъдат освободени от всяка отговорност за досега сторените дела и ще могат да продължат да живеят като авторитетни граждани, включително и даскалът. Даскалът не е она, що мислите, господине. Всичко има своя стойност. Ема. Даскалът е си от твой народ. Ве слушав. Сега чуйте. Второ. Вие овде не ке останете вечно, защо за вечността не решавате. И трето, много измислувате, браче. Причината за вашиот престој во Македонија е многу поедноставна. На Хитлера му е важна комуникацијата по Валдарската долина заради врските со Грција, а вас ве доведе како стражари. Тоа е се. Не обидувај се да ме удриш, зашто ке... Те ми заплатиш за това куче македонско. Кръв ще пропикаеш. Тако сакам да те чуя, господине. Господине! Какво ви трябва, господин полковник? Шишманов. Заповядайте, господин полковник. Напишете заповедта. За оказаната помощ на комунистическите бандити, за убийство на 14 български войници и за бунт срещу властта, тази вечер в селото Лавци ще бъдат застреляни 25 заложници. Да почна ли да ги избирам? Полек. Всичко нека бъде по законен път. Има ли тук някъде пишеща машина? Има. Моля, искам да подпиша час по-скоро. Разбирам. Спи, миле, спи. Не можам да заспям, тето. Майка ми разкажала приказки през спиене. Ке заспиеш ли, ако ти разкажувам јас? Ке заспиам. Да ги затвори луѓето во една голема пештера. Меѓу змии и гуштери. А, како сакам. Не смовила па. Ена, пе. Thank you.
заповед на команданта на военната област, откакто непосредствено е установено, че в комунистическото село Лавци се укрива опасният бандит Тодор Ангелов Даскалът, а селените и покрай многократният повик отказаха да го предадат на ва, решавам да си изберат 25 заложници, които веднага ще бъдат застреляни в знак на отмъщение. Не ли ме барате за воювачи? Хванете го! Хванете го жив! Ене го! Ене го! Предай се в името на закона! Отколете го! Не може да избега! Влезте в племнята! Бързо, всичките пръщи ковете! Не се предаде! Жив го искам! Трябва на колене да моли за милост! Бати ордена за храброст, трябва ти всички правителства е пат! Жив! Вашата ни не има!
Македонци не се обрати, на свој се правди. Ние се уништуваме сами! Телеграма за вас от генералния штаб. Какво съвпадение? Позволявате ли? Моля. О, честито, господин генерал. Шишманов, може би това ще ви послужи като хубав мотив за моите мемуари. Всякак, господин генерал. Можахме да намерим нищо, господин началник. Трасете, трасете и нататък. Прекопахме всичко, нищо няма. Невъзможно. Не е могъл да се изпари. Костите му не са могли да изгорят. Костите не изгарят. Ще трая. Не ви ли изглежда това странно? Господин началник, сакам да прашам. Они е левови. Какви левове? Левовите от сената. 300 000 левови. Пишуваше кой ке помогли да се фати. И хванахме ли го? Виждаш, че няма никакви доказателства. Че не могат да се намерят ни костите му дали. Како? Нема доказателства. Все едно. Доказателство е без тях. От днес Тодор Ангелов е мъртъв, както и това село. Oh,
ostanar se spasil.